Дами и господа, днес ще разберем какъв супергерой съм аз. Да, така е. Да, така е. Аз ще бъда супергерой. Да, така е. И по-точно, кой супергерой от филма Endgame на Avengers аз ще бъда. Ако не сте гледали филма, да препоръчвам отидете да го гледате, но сега ще разберем кой от тях ще ми най-много подхожда на мен, като, нали, минем този квиз, който е тук в този един момент. Не е имало доста време такива куизове и такива подобни неща, така че, ако ви харесва, не забравяйте да оставите в коментарите, че е така, и също така оставяйте един лайк на това видео, се абонирате с камбанка, за да не изпускате този невероятен 100% оригинален контент. Как бих носил Infinity Stone-овете? Нали? Бих ги носил на пръстен, на обица, на колие. Това дори не го знам какво е, но бих го носил като ръкавица. Въпрос номер 2. Какви технически познания имам? Мога да ви науча на много неща. Познавам, нали, единствено и само моите неща, горе-долу средна работа и нищо не разбирам. Това е въпроса. Да кажем, средна работа. Може би малко на средното, но да кажем средно. Откъде идват невероятните ти истории? Не моите, по принцип. От Библията, от гръцки или римски митове, Норс мит, така, ТВ, от баща ми. Предполагам телевизията. О, е тук е! Трябва да си избера моето оръжие. Няма какво друго, освен да вземе една метална брадва. Какъв ранг ще бъда в армията? Генерал, майор, капитан, лейтенант, офицер, прайват. Тоест, частен личен. Не знам. Капитан Димитри Митков. Генерал Димитри Митков, майор, лейтенант, офицер. Не, капитан Димитри Митков звучи много добре. Мъж или жена си? Ами, мъж. Преди само да продължим с куиза, трябва да ви кажа нещо много важно. На 9 юни имаме събитие. И не е такова събитие, каквото до сега сме правили, а съвсем нещо ново, различно, нещо ново, което до сега не е правено. Това е The Pact Con. Ще имаме гейминг, ще имаме певци, ще имаме лекции, ще имаме игра с вас. Най-важното е, че имаме ограничени билети. И другото важно нещо е, че билетите свършат ли онлайн, няма да се продават на място. И другото важно нещо е, че колкото по-рано си вземете билета, толкова по-рано ще минете на фен среща, която също ще бъде на събитието, т.е. билетите са по номера. Ще оставя сайта долу в описанието, за да прочетете абсолютно всичко, което ви интересува и оттам може също да си закупите билета. Линка е долу. Какво е най-важното нещо в живота? Семейството, работата, парите, благотворителността. Семейството. Избери си мръсно животно. Миеща мечка. Това винаги много ме е кефил, така че може би него ще си избера. Предпочиташ плаш или планина? Плаш със сигурност. Не. Или двете. Не. Макар че на планина съм ходил само един път, то беше за сноуборд, така че не мога кажа, че съм ходил точно на планина. Но имам чувството, че дори да отида на планина, пак ще предпочитам плажа, така че плажа. Какво име бих предпочел да му е супергерой? Нещо, което звучи много мощно и яко. Нещо, което е базирано на животно. Нещо, което казва всичко за моя ранг, нали там, капитан. Нещо, което звучи смъртоносно. Нещо, което е базирано на мит. Или тотално оригинално. Капитан Димитри Митков. Така че, предполагам, трябва да е базирано, нали, на моя ранг, нали, да казва моя... Да, добре. Каква татуировка искам? На животно, на звезда, на символ, писане, нещо друго, не мерси. Ако искам татуировка, каква татуировка бих искал? На символ, може би... Да кажем... О! Избери си такова тата. Моя... таковата бе. Костюм бе! Нещо, което е мега технологично. Нормални дрехи, Alien Fashion, извънземна мода, броня по цялото тяло. Или латекс. Да. Или чисто гол. Ако бъда капитан Димитри Митков и се разкарвам чисто гол, що пак не?
трябва да си изберем аксесуар. Кърпа, шапка, диадема и щойнгуици. Щойнгуици на главата. Мога ли да правя някои тия неща? Да карам кола, гимнастика, да чета бързо, да жонглирам, да танцувам брейк или да пея. Мога да карам кола. Избери си твоя, моята супер сила. Мога да имам невероятна сила, да съм мега нацепен. Да съм някакъв атлетичен, да съм супер бъз, да съм гениален, да създам магия или да съм експерт по оръжията. Или да се смарявам. Моята супер сила ще бъде... чакайте сега. Трябва да си го представим в главата. Аз съм Димитри Митков. Капитан Димитри Витков и бягам гол. Какво би било най-силното ми оръжие? Интелект. Да, е тука! Каква би била супер яка, но не е чак толкова нужна супер сила? Да стоя буден, да говоря с животни, да имам някакви супер такива танцувални умения. Посипвам, да досипвам. Такава кутия с закуска, нали, овесени ядки, да крещя много или да копая, супер копане. Така, добре, пак да обобщим. Аз съм Димитър Митков, гол съм, с антени на главата и съм гениален. Добре, и нещо, което би било абсолютно ненужно, е да танцувам. Да, така е. Как бих се чувствал, ако, нали, Хълк ме цапардоса? Ще умра. Няма да е нищо хубаво. Може би малко щипе. Или мога да го посен... Да го, нали, таковам. Да го... понеса, бе. Да, понеса. Най-вероятно ще умра, така че... Аз се смея. Смея се на всичко. Простотия, сарказъм, хубава шега, хората, които ги боли, или нищо. По принцип, мога да се смея на почти всичко, но да кажем, че сарказъма е топ. Така, добре, скип бе. Как бих изглеждал, нали, най-нацепен? Целия в черно, черни очила, бръстата глава, кара мотор, спортна униформа, всичко, което включва тигри. Така е, добре. Бетон, гол, с антени, вече ги забравих всичките, танцуващ, гениален и с тигри. Бетон съм. Колко родини имам? Да кажем, майка и баща. На колко съм години? 19 до 29. Кучета или котки? Сега. Кучета, може. Какво бих искал да управлявам? Държава, планета, планета, ще управляваме цяла. Значи Димитри Митков, който е гол с антени на главата, е абсолютен гений, може да танцува като, нали, невероятно, и до него има тигри, ще управлява държава. Добре, до тук да не сте наясно. За кое никога не бих направил компромис? Бизнес, срещи, който обичам, морали, или да си избера ресторант. Никакъв компромис за ресторанта, само дюнеровичи. Така. Чел ли съм комикси, когато пораствах? Понякога... трябва да си избера таковата. Трябва да си избера на метал. Е, това ма кефи. Какво бих правил, ако имам деца? Ще ги обуча да бъдат невероятни като мен. Защото аз съм невероятен. Трябва да си избера цвят на колата. Розовичко. Така. Кой съм аз? Аз съм Хълк! Хълк ли съм? Ходещ мускулест, който прекарва твърде много време в фитнеса, има нужда от курс за владеене на гнева, всичките проблеми се решават с тупаник, но е хубаво, че всички знаят, че имам мека и добра страна, която всички, нали, чакат да се покаже. аз съм Хълк! Добре, какво се прави? Явно съм Хълк! Надявам се видеото да ви е харесало. Ако искате вие да направите този квиз, може да го направите, да пишете долу в коментарите вие какви сте.
Абонирайте се, ще се видим в следващото видео и...